Ето как изглежда. Какъв ноември? 12 декември 2015 година, Тенерифе, най-големият остров от Канарските острови в Атлантическа океан. Е, къде усреща? Като шапка. Има е офиса на недвижимост. Това е Лос Америкас. Най-посещаваната част на Тенерифе в южната част на острова. Прекрасно местенце. Океана се дръпна с около 10-15 метра от брега, влезе навътре. Къде отиде тая вода? Супер! Просто изчезна някъде. Ето как изглежда това прекрасно местенце. Продава два тени буди остана. Ето го и парашута. Всичко си има това местенце. 12 месеца лято.